Тази симулация демонстрира затихващо трептение. Ето сега няма коефициент на затихване е 0, няма никакво затихване и ето тялото извършва хармонично трептение, не затихващо, амплитудата не намалява с времето. Тези точки явно през равни интервали от време движещата се точка оставя точка, така че да се опише закона за движение. Сега ще повишим малко коефициента на затихване. Ето и явно амплитудата ето намалява. Ако коефициентът е по-голям, това намаляване ще става по-бързо. Ето. Вижте колко по-малка е следващата амплитуда. И при много голям коефициент на затихване няма да имаме трептение. Тялото ще се върне в равновесното положение. Това е едно апериодично движение. Няма трептение.